Днес ще ви покажа, скъпи приятели, как се почиства диспенсер за вода. Или ето тази машина за вода. Както искате, така я наричайте. Тя трябва от време на време да се почиства, защото лови гъбички, бактерии от самата вода. Ето я. Сега ще покажа най-лесния метод, който е за почистване. Първо източва се водата. След това се изключва от мрежата. Като предварително тук сме изключили на копчета, след това се изключва от контакта. И след това, ето от тук, ще развиеме да източиме водата, която е вътре в съда, в резерварчето. Тя тук е на топлата вода. Това е тук компресора, къде загрева. Така. Първо ще свалиме тубата. Ето свалихме я. И след това ето тази така се отвива настрани и се вади. Ето. Изваждаме го. Виждате тук как вече е почнал да лови котлен камък. Тази вода е постоянно купувана, не е някой наливана от долчините. И ето тук вътре се бърка и се вади ето тази част. Това вътре има вода. Виждате тук как е направило като като някакви налепи. И сега това трябва да го извадим и него. С една ръка ми е неудобно. Ето виждате какво е получило. Сега ще го извадя. Ето извадихме го. Виждате вътре какви налепи е фанала. Фанал водосъдържател. Ето ги къде плуват. Ето това го виждате. Ето го те. И сега ще го измиеме. И после ще направим един разтвор, който ще го промие, ще го прочисти и ще го дезинфекцира. Разтвор, който никой няма да ви го каже, който е почти без пари и не е отровен и маха всички гъбички и такива бактерии. Всички мият с химия, а ние сега ще измиеме с един естествен разтвор, който е много полезен. Ето сега да ви покажа и тук, къде е фанал, ето налепите. Това ще го измием и него. И продължаваме. Ще го оберем това с една гъбичка. Тази вода да не минава през двата крана за топла и за студена вода. Ще ги промием и тех. Ще прекараме и през тех този разтвор. И от тук ще от тази пробка отзад. Ето тук, тъй като я развиеме, ще го източиме. Ето взимате сега, завъртал съм и машината, сложил съм, се вижда. Взимате една купа и от тук развивате. Ето това се вади и от тук почва да тече вода. Да източите водата.
И сега ще я почистим с най-обикновен, ето, ябълков оцет. Слагаме вътре ябълков оцет, който той също разяжда гъбичките. Вземем една гъбичка и почваме да миеме вътре съдържател. Измиваме го с гъбичката. Нали са малко на оцета, но трябва да се почисти, защото после това го пиеме. А вътре в тази машина е слагано, мога да гарантирам, само копешка вода, няма да казвам марката на коя. И ето пак, ето много тия гадове. Кой знае откъде ги наливат тия води, от които учини, и ние само си даваме парите за тях. Измита. Сега ще пуснем да изтече малко отпред от... Айде да изтече малко за машината. Ще ги изтече малко от кранчетата. Да ги промени тех. Ще ме стипат. Сега ще ви ги покажа. Ви разяде оцета. Топлата няма. Студената. Излиза. Ето. Виждали се какво падна от кранчето на студената вода. Айде го изсвървим и това. Почистваме я без никакви химикали, химии и други препарати, къде че ги чистиш с тия препарати, но ти не мога да я изчистиш до край и това остава, го пиеш после. Ето сега тук ще изтече. Замихме я оцет и вода, разтвор. После ще направим още един разтвор, който ще замием, ще дезинфекцира. Така, затъпваме. Бъркаме вътре с гъбичката да изтъркаме всичко, къде го обераме. Така да е направо налепи от тия смаги и тия букуци.
изтече. Изтече. И ако има тук останало, ще да го пиеме. Ето тук се вижда. Виждате каква утайка има. Ето я. Виждате ли как са? Ето. Как се събра. А всичко го разяде оцеда. Да го изсвърлим и него. Сега ще направим разтвора, който ви казах, че ще го правим, сега ще го направим. Ето, налили сме вода в купата и взимаме сода бикарбонат. Сода за хлеб. И изсипваме пакетчето сода за хлеб в водата. И разбъркваме. Содата убива всички бактерии, гъбички. Със сода за хлеб самият и бурета, когато са преди да се сложи новата реколта, това е най-големия убиец на бактерии и на гъбички. Содата за хлеб. Хими и бокуци това въобще не ви трябва да слагат. Даже дори да остане някъде по машината, по мъркулчета, по кранчета, по това, по това. Тази сода за хлеб не е отровна, няма да ви отрови, няма да ви навреди. Ще ви бъде от полза. Ето, разтворяме. И ще я налеем и така ще оставим да престои малко. Сипем още малко вода и ще сложим още едно пакетче. Ето, налехме още вода. И сега ще сложим още едно пакетче сода за хлеб. И това ни е объркваме я. И я наливаме. След като налехме содата за хлеб и изчакахме, ето,
Бъркаме пак с гъбичката вътре и започваме да миеме навсекъде. Измиваме целия съд. Всекъде с гъбичката и с водата, разтвора, който е от содата за хляб. Това го дезинфекцира. И всичко вече става много добре. Ето го. Как сме го измиели. И сега ще източиме, ще пуснем отпред на кранчетата и ще пуснем и на пробката. Ето сега ще пуснем на кранчето на студената вода да потече. Така. Айде сега и на топлата вода. И топлата вода трябва да налеем още вода отгоре, за да може да стигне до нея. И после ще, ето тук ще я източим. Ето, налехме още вода и тръгна и от топлата вода. Така на топлата вода тръгна да промие и от тук. Така. И от това да промие. Добре. И сега ще я източим от пробката. И после ще премиеме с чиста вода. Още един път. Да ви свалиме. Сега налехме чиста вода и пускаме за последно да промиеме. Готово. И аз ще пуснем отпреди на кранчето. Да потече от тук чиста водичка. За последен път и сме готови да я сглобяваме и да слагаме бутилката с вода. Ето сега всичко е измито. Сложили сме долната част. Сега слагаме и горната. Тук ще бъдат ето тията зъбчета. Те са 4. И ето тук ги има пак. Ще да се паднат, да легне.
И завъртаме така на тази страна. Ето. И вече е готова машината. Да и сложиме новата бутилка. Тук тая пробка сме я затегнали. И тук сега ще извадиме ето това да го измиеме и него, преди да я пуснем. И наместваме я и слагаме тубата с водата. Ето, вече сложили сме тубата с водата. Са пълни и сме готови. Това е за днес, скъпи приятели. Ще се видим в следващото видео.